Здравейте, приятели! Вие сте с 9-ти епизод на Игри на знания. Единствената ежедневна безплатна онлайн проява, в която всички участници отговарят на едни и същи въпроси по едно и също време. Вчера беше много лесен куиза и победителят стана само с една грешка. Днес сме на тема изкуство. Радвам се, че толкова много хора са се включили и не са се оплашили от трудната тема. Ще бъде много труден куиз, обаче съм сигурен, че дори да не се представите добре, ще научите много нови неща. И така, да не бавим топката, играта започва. Знаете, че на първи въпрос ще изчакаме, тъй като вчера, може би заради това стана и проблема, не изчакахме за първи въпрос и се върнахме и после пропуснахме 6 въпроса. И така, играта започва. Предаваме на живо във Facebook групата, така че може да си пуснете звука, независимо, че има закъснение, може да гледате класирането там или да го видите след играта. Започваме. В коя страна е основан световно известният Цирк дю Солей, известен с това, че заменя животните с театралност, музика и акробатика? Доста хора се включват. 3 души чакаме. Винаги има 2-3, които ги чакаме. И така. Само да видя кой не е играл. Зорка се мъчи. Или Арсенов. Иван Петров от единия си акаунт е играл, от другия не. Ще го изтрия единия акаунт на Иван Петров. Зорка се е включила от единия. Добре, няма да трия повече хора. Души са отговорили правилно. Цирк дю Солей е канадско изобретение. Все пак ще пусна таймера пак, за да може Иван Петров да се включи. Благодаря на Дешо Тенев, че се включи. Той в последния момент. Канада, Бразилия или Мексико. Верен от Канада. Продължаваме нататък. Следващ въпрос. Кой от художниците е роден в България? Жорж Брак, Жул Паскин, Демиан Хърст, Герхард Рихтер. Само да ви кажа, че не съм добавил обяснение към въпросите. Ще ги видите в спокойната игра. И така, Жул Паскин е верен отговор. Следващ въпрос. На кого е кръстена катедралата Александър Невски в София? На руски патриарх, на руски цар, на руски княз или на руски иконописец? И така, руски княз е верният отговор, защото той е княз, а не цар или иконописец. Следващ въпрос. Кой е основателят на легендарния български цирк Балкански? Превърнал се в символ на цирковото изкуство на Атанас Балкански, Александър Балкански, Ненко Балкански или Георги Балкански? Доста хора са объркали. Александър Балкански е верният отговор. Ето го, показвам го. Атанас Балкански 6, Ненко Балкански 5 и Георги Балкански 5. Явно не знаете малкото име на Александър Балкански, основателят на цирк Балкански. Следващ въпрос. Как се наричат в изкуството орнамент от стилизирани фигури или растения? Фреска, мозайка или арабеска?
Има някакво натрупване. Не мога да разбера какво се случва. Арабеска е верният отговор. Следващ въпрос. Към кой от модерните направления може да се причисли американския художник Анди Уорхол? Поп-арт, супрематизъм, експресионизъм или минимализъм? Няма да трябва хора да не стане объркване. Гледам, че Зорка е с две имена тук. Добре, следващ въпрос. Кой поставя началото на колекцията на Ермитажа? Николай II, Петър I, Екатерина II или Елизабет II? Иван Петров все пак се е включил по някакъв начин. Може би с малко закъснение. И така, следващ въпрос. Коя руска приема балерина от края на 19 век е известна със специално създадения за нея танц Умиращия левет? Анна Павлова, Майя Плесецка, Карина Уланова или Алисия Алонсо? Добре, тук Майя Плесецка и Анна Павлова. Са обрали двата вота. Анна Павлова е с 11 верни. Майя Плесецка е с 14 грешни. Следващ въпрос. Как е пълното име на картината Звездна нощ над Винсент Ван Гог? Звездна нощ над парка, Звездна нощ над трона, Звездна нощ над кафенето или Звездна нощ над града? Опа, Звездна нощ над трона, верен отговор 10 човека. Все пак има и толкова хора, които са се объркали. Следващ въпрос. Докато картината е изложена в Нюйоркския музей МОМА, Пикасо отказва тя да се върне в Испания, докато страната не стане демократична. Едва през 1981 картината е пренесена в Мадрид и днес се съхранява в музея Рейна София. Това е картината. Герника, Госпожеството Авиньон, Астрел или Венета на Алжир? Добре. Пламен Младенов, Иван Пантев и Митова отново са начало. Георги Симеонов, Диан Димитров, Христомир Раков, Антон Щерев, Дев Штенев, Кирил Младенов, Майя Михайлова, Григор Григоров и Зорка. Следващ въпрос. Кой художник се превъплъщава актьора Джон Легуизамо във филма Мулен Руж? Космизеленова. Кой художник се превъплъщава актьора Джон Легуизамо във филма Мулен Руж? Пабло Пикасо, Ари Тулус Лотрек, Винсент Ван Гог или Едгар Деган? Верен отговор Тулус Лотрек. Всички сте гледали филма Мулен Руж, където танцорката Сатин е ухажвана от героя на Джон Легуизамо. Следващ въпрос. Кой е автор на картината Откъде идваме, какви сме, на къде отиваме? Пол Гоген, Винсент Ван Гог, Микеланджело или Питер Брюгел Стария? Пламен Младенов се откъсва доста напред. Явно е фен на изкуството. 18 отговора за Пол Гоген.
и 9 с грешни с Питер Бръгъл, стария. Явно нищо не ви говори тази картина. И един човек е отговорил за Ван Гог. Следващ въпрос. Кой художник създава прочутата серия гравюри Капричус, в които усмива обществените пороци и суеверията на своето време? Албрехт Дюрер, Франциско Гоя, Рембрандт ван Рейн или Пабло Пикасо? Добре, Франциско Гоя. 5 точки пред нас за План Младенов, пред Иван Пантев и Георги Семенов. Някакво натрупване е станало тук. Не мога да разбера какво става с софтуера. Следващ въпрос. Коя модна къща наема младия Ив Сен Лоран? Шанел, Живанши, Кристиан Диор или Баленсиага? Следващ въпрос. Николай Колев ви пита. Обложката на грамофонната плоча на коя българска група е дело на популярната илюстраторка Текла Алексиева? 20 век на штурците, работата на Спринт след 10 години на ФСБ или гладиатор на Типлус? Почват хард въпросите. Един човек май не можа да го отговори. Тук само 5 човека са отговорили правилно. След 10 години на ФСБ. Тук може и да съм сбъркал. Следващ въпрос. Николай Колев ви пита. Твърди на кой художник не са включени във вътрешното оформление на Софийския храм паметник Свети Александър Невски? Иван Мъртвичка, Антон Митов, Николай Ростовцев или Виктор Васенцов? Имам да компенсирам 14 човека заради грешния ми отговор. Боже. И така, следващ въпрос. Николай Колев ви пита, кой революционер е изобразен на картината "Подкрепи и мен ръката", нарисувана от Златко Бояджиев? Васил Левски, Христо Ботев, Кочо Честеменски или Ангел Кънчев? И така, следващ въпрос. Тук верният отговор е Христо Ботев. 10 души са дали верен отговор. Следващ въпрос. Николай Колев ви пита. При изработването на бои за кой вид живописна техника традиционно се използва яйчен жълтък? Масен живопис, енкаустика, темпера или акрил? Темпера, 15 човека верен отговор. Кой е авторът на картината "Произходът на света" 1866 предизвикал огромен скандал със своя реализъм? Франциско Гоя, Густав Кюрбе, Анри Матис или Клод Моне? Верни отговора на Гюстав Корбе. Следващ въпрос. Николай Колев ви пита. В какъв архитектурен стил Антонио Гауди е проектирал катедралата Саграда Фамилия в Барселона? Неоготика, Ар-Ново, органична архитектура или деконструктивизъм?
следващ въпрос. Николай Колев ви пита, каква птица е нарисувана от Фрида Кало върху популярен автопортрет, където мексиканската художника се изобретява с трънената върлица? Славей, колибри, връбче или авлига? И така, колибри. Следващ въпрос. Николай Колев ви пита, фигура на какъв персонаж не присъства в картината Тримата музиканти, нарисувана от Пикасо през 1921? Драгик, Валячо, Матадор или Монах? Тук въпросът е много тежък. Дам бонус малко за повече хора. 25 човека. 25 човека оцеляха. Добре, 6 души са отговорили правилно само. Матадор, 6 верни отговора. Следващ въпрос. Николай Колев ви пита, кой български художник не е роден в град Свищов? Никола Танев, Теофан Сокеров, Александър Божинов или Николай Павлович? Само 6 верни отговора за Теофан Сокеров. 10 души са се объркали с Александър Божинов, 5 с Николай Павлович и 5-3 с Никола Танев. Абсолютно тото. Това е втората и последна законна съпруга на Пабло Пикасо, която е само 45 години по-млада от него. Това е интересен въпрос. Жаклин Рок, Олга Хохлова, Дора Мар или Ева Боел? Тук трябва вече да ви давам повече време за мислене, защото въпросите са наистина много трудни. И така, Жаклин Рок. На следващия въпрос. Добре, следващ въпрос. Николай Колев ви пита, какъв цвят бе използван от Вандала, който през 1998 прави опит да дорисува картината Автопортрет на Рембрандт. Четири души само са отговорили правилно. Убийствено трудни въпроси. Жълта. И така. Следващ въпрос. Кой беше кавалерийски сержант през 1768 година, комбинира акробатика, изда и музика на кръгла арена и с това поставя началото на модерния цирк? Пабло Франкони, Жул Льотар, Филип Астли или Бърнан Бейли? Филип Астли, този път сте малко с по-голяма успеваемост. Добре, 11 човека са познали Филип Астли. Следващ въпрос. Кой балет на Игор Стравински предизвика скандал при премиерата си в Париж през 1913 година? Изберете между Синята брада, Жар птица, Дафнис и Хлоя или Пролетно таинство. Души са познали, включително и Пламен Младенов. И така, доста труден тест днес за изкуство. Следващ въпрос. Николай Колев ви пита, кой от зданията на Бачковския манастир може да се види запазен стенописен портрет на българския цар Иван Александров? Килина,
само 5 души са познали. Абсолютно тото. Днеска бях се басирал, че 18 верни отговора ще има поверителен. Някъде там се движим. Кой новатор в цирковото изкуство въвежда в програмата пантомимата и борби между кучета и диви животни? Филип Асли, Антонио Франкони, Чарлз Филс или Карл Хагенбек? Ако някой нещо му говори, отговаря. И така, този път 10 човек са прознали за Антонио Франкони. Следващ въпрос. Последен въпрос всъщност. Как се е наричал Болшой театър при основаването му през 1776 година? Императорски театър, Петровски театър, театър на Екатерина или Александрински театър? Тук ще дам малко пауза и ще ви кажа финал. Шест човека са познали с Петровски театър. И така, крайното класиране отново Пламен Младенов е на първо място, но ще го преработвам заради това, че видях грешен отговор. И така, край на играта. Окей. Георги Смилов, Иван Пантев, Пламен Младенов, Иван Пантев. Втората, даже трета силна игра прави. Така. Това е крайното класиране, но ще го преработя. Имам да признавам верни отговори на някои хора. И така, print screen. И давам край на играта. Утре сме с универсални въпроси. Те ще ви бъдат по-лесни и по-приятни. И надявам се да се включите малко повече хора. Приятна вечер!